Заедно в студиото сме с Невена Кръстева, главен редактор на CNews. Темата е всъщност 100 най-големи компании в Централна и Източна Европа. Една традиционна класация на CNews, девета поред, точно така. Е тази, която беше оповестена днес, базирайки се на резултатите на тези най-големи компании в региона Централна и Източна Европа към 2015 година. Да започнем с общата картинка. Какво ни показва последната актуална класация на 100 най-големи компании в региона? Така, аз бих искала да започна преди това с няколко думи за класацията и нейната методология, за да стане ясно всъщност как са подредени тези компании. Компаниите, които влизат в тази класация, са избрани, са класирани от един пул от доста голям от 2500 компании от Югоизточна Европа, като под Югоизточна Европа ние разбираме страните от бивша Югославия, България, Румъния, Молдова и Албания и Косово. И съсредоточили сме се върху тези държави, тъй като това е и основното покритие на CNews. По принцип, нашия фокус е върху Югоизточна Европа. И тази класация се явява като естествено продължение на нашата ежедневна дейност, която е бизнес новини в този район, изготвяне на профили на компании, индустрия и така нататък. Така, и сега за класацията. Ако трябва с няколко изречения да синтезираме целият този голям труд, защото за нас той е голям, тъй като изготвяме тази класация в продължение на почти цяла година. 2500 компании не са малко. Да, по принцип... Компаниите от Румъния и България отново са, може би, доминиращи. Точно така, особено Румъния. България не е в такава степен. Но това ли изненадата, че Румъния изпъква тази година? Не, това не е изненадата. По-скоро, може би в някакъв смисъл изненада е степента, с която изпъква, защото Румъния винаги е доминирала тази класация, но за първи път тази година това е толкова отчетливо. И от всичките 100 компании, които влизат в тази класация, повече от половината, 56, са румънски. И това, че не е случайно, защото Румъния е най-големия пазар в този регион. И най-голямата икономика. И най-голямата икономика и най-добре представящата се икономика последната година, миналата година особено. И това просто няма как да не се отрази на корпоративния сектор. И също така не случайно и победителя в класацията е също румънска компания Dacia. За втора поредна година. За втора поредна, да. Подразделение на Рено. Точно така. Dacia оглавява класацията. Да, те направиха пробив миналата година и този пробив до голяма степен беше симптоматичен по принцип за развитието на автоиндустрията в района. И така, тук бих искала да кажа нещо, да обърна внимание, че в тази класация, която е на най-големите компании, по принцип промените са по-малки, отколкото в други класации, тъй като това са едни големи, трудно подвижни компании и съответно и индустриите, които обикновено вземат топ позициите, рядко виждаме размествания сред тях. И затова всички малки промени всъщност са индикации за много по-големи развития. Кои са малките промени? Да, това ще да кажа. Които са толкова съществени? Да, съществени и показателни. Както казах, по принцип, години наред основните индустрии в тази класация си остават едни и същи. Те са на първо място петролните компании и вече по-нататък се подреждат енергетика, търговия и телекоми. И за това, когато миналата година автоиндустрията направи своя пробив и влезе сред тези топ 5 години, това беше доста голямо развитие. И така и миналата година Dacia за първи път измести ОМВ Петром от челото на класацията. Тази тенденция се запазва и тази година. Dacia на второ място, за втора поредна година на първо място, но любопитното е, че един сектор, а именно този на търговията на едро и дребно, изпреварва други и от трето място се покачва на второ.
И, всъщност, вие отчитате там най-големият ръст на приходите. Точно така, и също, тъй като на базата на тази основна класация на 100-те компании, ние имаме и доста други подкласации. Едната от които е на най-динамичните компании. И доста показателно точно там, тази класация, в нея преобладават компании от сектора търговия. А те са там, защото имат много голям ръст както на приходите, така и на печалбата. Като на приходите той е нещо като 14-15%, но при печалбата е още по-драматичен. Той е повече от 2 пъти. Изводът е съживяващо се потребление в региона. Точно така. И всъщност това се случва... разходи. И автомобилният сектор ще да, и другия сектор автомобилният. Точно това са двата сектора, които са които в най-голяма степен най-бързо реагират точно на растящото потребление. А именно потреблението е двигателя на икономическия ръст в нашия район. И точно това те са много тясно свързани нещата. За първи път от няколко години виждаме как се забързва икономическия ръст за региона. Средно той е 2,5. 2015 ли е преломната от последните години, от периода на възстановяване след световната финансова Това бих казал криза? за нашия регион, да, защото за първи път от няколко години компаниите в тази класация, която правим, имат ръст, отбелязват ръст на приходите си спрямо влезлите в класацията предходната година. Отбелязват ръст не само на приходите, но и на печалбите. И тук може би трябва да отбележим, че аз това трябва да казвам, че средния ръст на икономиките, на растежа на БВП в региона е 2,5%. Но ръста на компаниите, на приходите и на печалбите на компаниите в нашата класация е малко по-нисък. Той е около 2% за приходите и 1,3% за печалбата, което за нас все пак също ние го интерпретираме като знак, че че има още място за догонване. Тоест, компаниите тепърва имат поле да разширяват, да растат. България. Сега колегите от Investor.bg и от сайта на Bloomberg TV България изтъкнаха мястото на България и на българските компании в тази класация се подобрява през 2015 година. Така е, въпреки че тъй като... По-скоро от Bloomberg TV.bg, защото... Това е техния фокус. Така беше датчик. Аз по-скоро бих казала, че на общия фон, на регионален, положението на България е по-скоро стабилно, отколкото бихме могли да говорим за някаква по-голяма промяна. И съответно и броя компании, които влизат в тези 100, броят български компании, които влизат в тези 100, е същия какъвто беше миналата година. Той е 11. И наистина ние сме на второ място след Румъния, но Румъния с 56. Тоест, някак си не сме много съпоставими. Но, пак бих казала, че тенденциите, които виждаме в общата голяма класация на 100-те компании, те са много видими и в нашето представяне, при българските компании. Тоест, има малко размествания. Пак на първо място е компания от петролния сектор, рафинерията Лукойл. Тоест, запазва се тази доминация на енергийните дружества, надолу влизат още енергийни дружества. Има и миннодобивни компании също. Да, но любопитното е, че има и две компании от сектора търговия, от които едната е сравнително непозната и за първи път въобще влиза в нашата класация. Другата обаче, Kaufland е по-позната. Това е добра новина и тя е в синхрон с всички тези неща, които казахме до сега. Лошата в някакъв смисъл, въпреки че не знам, лоша за енергийния сектор е, че повечето от тези дружества, които влизат като Лукойл, например, те регистрират спад на приходите си. Това ще да попитам как се е отразил
срив при суровините, при петрола? По същия начин, както и на всички останали компании. Падат и приходи, и печалби, губят места. Въпросът дали е съпоставимо с компании и рафинери от региона? Горе-долу, да. Някои, при всички показатели се влошават. По-малко при компании, които имат така наречен upstream и downstream, т.е. могат по някакъв начин да компенсират. И но да, всички са силно пострадали. Ако трябва някакво заключение... Очакваме сега 2016 да видим стабилизиране на резултатите им. Евентуално. Съдейки по случващото се при цените на петрола, конкретно. Сега, искам да обърна внимание и на един друг фактор. Вие, правейки тази компания, все пак сте разговаряли с основни менеджери, които ръководят тези дружества, представители на бизнеса от Югоизточна Европа. Може да очертаете основните пречки, които те срещат при оперирането си, защото тук говорим и за международни компании, част от международни структури, които присъстват в повече от една страна. Проблеми, които да са характерни за целия един регион, Югоизточна Европа, погледнато заедно, не само България като отделна държава. Да. По принцип, почти всички, независимо от спецификите на пазарите, на които оперират, изтъкват две неща. Едното е проблеми с инфраструктурата. И в това отношение ние в България сме склонни да мислим, че сме единствените, едва ли не, които имат проблеми. Не, това важи в голяма степен и за Румъния. Особено компании от тяхната автоиндустрия, които се оплакват от липсата на добри пътища. Магистрали, които да ги свързват с основните пазари. И това в още по-голяма степен е видимо в държавите от бивша Югославия, Сърбия, Македония, Босна. Тя по-малко присъства в класацията, но и там също. Албания, да. Но инфраструктура номер едно и другото, разбира се, няма да изненадам никого, държавата и какво прави държавата, за да помага на бизнес. И тук оплаквания най-различни от различните компании. И всъщност тук бих искала да кажа и да цитирам един от хората, с които говорихме, който... Това ще да кажа за Томаш Телма. Това е началното интервю в тази класация, който от Международната финансова корпорация, част от структурата. Да, и тъй като това е един от основните външни спонсори в този регион, те влагат доста пари тук. И за това е важно какво казват чуждестранните финансови компании, как виждат те нещата. И то самото интервю е доста интересно цялото, но в него има два големи акцента и под различна форма нещата, които тези неща се повтарят през цялото интервю. Едното е апел към правителствата да не изоставят реформите. Структурните реформи, да направят всичко това, което могат, за да гарантират един по-благоприятен климат, в който да оперират компаниите. Като пак тук има различните пазари, различните държави трябва да наблегнат на различни неща, но най-общо е това. Реформи и тези реформи, особено както се случва тази година на избори в много от държавите, политиците са склонни в някакъв смисъл да ги избутват на заден план, още повече, че са успокоени от това възобновяване на икономическия ръст, което им дава някакво пространство, някакъв луфт. Да отлагат. Въпреки, че реформи се правят при силни икономически времена. Точно така и просто не бива. Това е едното. Другото, което господин Телма казва, е пак съвет към правителствата. Отбележете кой е онзи сектор, в който вашата държава има някакво стратегическо предимство. И се фокусирайте по него. Той говори върху конкуренцията между отделните държави, да си намерят собствените конкурентни предимства, за да могат да привлекат съответните инвеститори и да разнообразят икономиката, профилна икономика. Да. И просто никога не забравяйте, че вече в нашия глобализиран свят вие се
съревновавате с ужасно много други икономики. Не само с вашия тесен регион, а с целият свят всъщност. И трябва да направите така, че един чуждестранен инвеститор, който се чуди дали да дойде в България или някъде в Азия или в Турция, или кое е онова, което вие може да направите за него, така че той да дойде при вас. И да. Този ред на мисли имаше едно интересно изказване на Стиглиц по отношение на проблемите. Защо германската икономика успява, испанската икономика не успява? Неговото мнение е много просто. Германската икономика произвежда стоки, от които се нуждаят в Китай. Докато испанската икономика произвежда стоки, които се произвеждат също така в Китай. Така че това е, колкото и просто да звучи, нали, но въпросът е да има пазар и да е сектор, който все пак не е толкова силно наситен, конкурентен все още. Точно така. Това е всъщност, може би, една от причините вече втора година толкова добре да върви автоиндустрията. Защото това е един сектор, който е първо, нали, трябва да отбележим, че има някакви исторически, има експертиза в него. Тоест, големите производители, които са Dacia и Fiat в Сърбия, имат този опит, тази опитна работна ръка от една страна, от друга страна изключителна близост до ключови пазари. Тоест, две неща, които са фундаментални. И разбира се... В конкретния случай с Румъния е голямо население. Голямо население, пазар, да. Което не е за пренебрегване. В края на нашия разговор, все пак, плюсовете, които са за региона, които виждат мениджърите, може ли да чертаем силните черти, очакванията за ръст на потреблението? Точно така. Там са насочени че все още имаме европейските средства, те са свързани част от тези... общата картина. От една страна икономически нещата се подобряват и икономиките върват. И този ръст се забързва. Освен това, пък от друга страна, покупателната способност на населението във всички пазари тук е все още доста под средното европейско. Тоест и очакванията са, че то ще върви нагоре. Макар и с много по-умерени темпове спрямо 2008 година, когато инвеститорите си признаха, че са имали грешни очаквания за ръста на покупателната способност в страни като България. Да, надяваме се, че този път все пак... Доста по-умерени очаквания. Да, че все пак ще успее, този ръст ще се забърза. Тези очаквания, нали, по-регионално погледнато, са подплатени все пак от перспективите за европейска интеграция на тези държави, които не са влезли още в Европейския съюз. Така, това е, нали, по-широката картина. А иначе, все пак тези реформи рано или късно трябва да се случат. Те се случват. Именно, и те върват бавно. Бързо. Да. И междувременно все пак регион има своите големи предимства, които са опитни работници, евтин труд и добро разположение стратегическо. Няма новина тук, но това е. Винаги е изтъквано просто. Да.